Аз съм Alpha08 и сега ще снимаме с втория бос на Minecraft Survival. Не ме би. Заслужи го! Не това ти. Махни се! Добре, стига. И сега ние ще снимаме на Minecraft Survival, т.е. оцеляване. В този клип не знам какво ще правим. Най-вероятно мина или нещо такова. Трябва да си ги записваме. Аз му казвам да пише епизодите и не да ги пише. Сетаем. Уби! Само да не си посмял! Дай ми кирката. Нямам кирка. Моята кирка, дай ми я. Нямам. Имаш! Дай си ми кирката. Имам да видя какво. Дай ми кирката. Дай. Здравейте, приятели! Днес играем в... Ще ти ги върна, исках само да... Днес играем в Survival. Ето, връщам ти ги. Ето, вземи. Защо ме Играем удръш? в Survival. Но той ме уби и аз искам и аз Ще да го ти убия. върна айтамитата. Ей сега. Ето той ме уби. В честа ви ти ги оставям. Не ми парай честа! Оставям ти ги в Не в честа. честа, дай ми ги. Дай ми ги. Ще ти ги оставя в честа. Не, Добре. няма да ме Не. убиваш пак. И ти. Ти моля да сваш. Много съжаляваме за това, но просто ние имаме малък скандал, който не може да овладеем. Искаш ли си айтемитата? Да. Тогава спри да ме удряш. Става ли? Да. Дай ми меч. Ти ще започнеш да ме удряш. Аз съм наполовин. Какво си наполовина? Сърца. Дай ми семето. Кое си има? Има 6. Дай ми още 5. Какво ще? Аз нямам никакви други. Тогава ми дай меча. Добре. Не. Чакай, забрах да ти дам бутушите. Вярно си е. Оставям ти ги доле, в честа ти ги оставям. Не! Не си ми парал. Аз вече ги оставих. Нали не ме потъдяма? Не. Ти ще минути. Може ли храна? Аз имам само една паржола. Аз нямам храна. И на мен, аз имам една паржола. И на мен ми трябва храна. Добре, вече нямам никаква храна. Отивам на лов. За... Храна. Виждам порки там. И видях от твоите любими цветя. За какво взехме тези храна? Не знам. Не ми даде нищо. Просто. Хора. Трябва.
какво трябва. Да убием живота. Аз вече имам 3 свински пържоли, една овча пържола и едно пиле. Какво? Нищо. Убих се забрал. Не ми бутай в честа. Не бутам, аз бутам в мен. 15 диаманти. Ама и да си направим от тази. Какво ще си направиш? Каска. За какво ти е каска? По-хубаво си без каска. Не искам си каска. Добре. Аз ще си направя диамантен меч. И ще си го енчантна. С диамантен меч съм. Аз с диамантен енчантна кирка. Аз съм с диамантен. Добре, вече спри. Много си гаден. Ти. Направо. Аз искам да си направя меч да го енчантна, че ма удръж. И заради тебе нямам левели. Защото малко. И ми взе експито. Стига си ма удрял. Вземи хубаво експито. Направо. Аре бе, искам да изляза, на 3 съм. Добре. Баси. Искам да събирам храна. Добре бе, събирай. Не. Няма да убивам кокошки. Тъй като род... Ако изядеш такова, трябва... Така. Ей! Кошка! Ох, стига де. Много се извинявам за това, но сега играя, когато телефона ми е включен в зарядното. Аз трябва да си изпитам. Няма да бараш в храната. Тук няма нищо. Няма да ми бараш храната. Защото съм гладен. Че добре бе. Защото съм на малко кръв. Чакай, ще съм на много. На колко? Сега съм на 3, 2,5 съм. Аз съм на 1, 2, 3, 4, 5, 6 и половина сърца. 6,5. 6 и половина сърца. Не, всъщност ми липсват 3 и половина сърца. Моите са повече. Аз имам 2,5. Какво? Сега ако ме удариш с енчантната кирка 2 пъти, даже един път съм убил. Мерси, че ми каза. Само да си ме ядосал. И смятай и отиваш. Какво стана? Не знам, убих. Аре бе, кой той? Убих свиня. Убих свиня. Не може ли? Убих свиня. О, чикен. Аре бе, върни ми си. Не, дей! Ти ли ще ме удряш, бе? Ей? Не! Мир! Ти ли ще ме удряш? Мир! Няма да те бия повече, обещавам. На колко сърца ти липсват? Ще само убия. Колко сърца ти липсват? Много. Чувам паяк. Его. Аз съм направил. И аз искам. Ще търся паяц. Аз вече съм отгладнял. Ти ми взе и пилето. Пиличо. Ти ми взе пилето! Пиличо. Пилето! Пиличо. Ти ми взе пиличо. Аз съм убил.
Ти ми взе пиличо. Аз имам лък с 300. Ох, си падна от смях. Аз имам лък! Внимавай, момченце! Аз имам да разбивам живота. Той вече О, не, ако някой да ме удари с лък, Умираш. защото съм на едно сърце. Защо? Чай да отворя вратата. Не ми вземай експито. Не съм ти ги взел. Къде ми е експито? Какво е XP? Моето. А защо? Откъде си се енчантна от лък? Какъв лък бе? Аз съм се енчантна от меч. Охо, аз отдавна го направих. Кога? Айде да спим. Преди 5 минути. Не, преди 20 минути. Чакай. Дай ми бутушите. А, да, твоите неща дойдоха. Да, бе. Чакай, ще ти ги оставя в честа. Да. Ау, бе! Искам да отворя честа. Абе, искам да отворя честа. На, ти ги. И сега внимание, че съм с енчантнат лък. Меч. Че и ти ме Аз объркам. имам лък. Моето застрелям. Само посмей. Айде да спим. Айде. Сяк ме убиш, ста гръмна. Или ти Що не спиш? Защото се наспах. Как? Слизна. Искам да те ударя. Не ме удари. Ти ме удари. Повече ме удари. Защо ме удря? Кажи ми. Моя ти е слеботаж. Не в моя. Що? Чакай за всеки случай. Меря! Келеш малко. Не по-малко тебе. Не. Не, на 2,5 съм. Благодаря. Не. Аз ще си направя неща. Айрон неща по-скоро. Не ми барай в честа. Не ти болам чувство. О, крипър. Добре, къде ми отиде айрона? Викторе. Не съм ти го взимал. Така. Не ми барай в честа. Не ти барам в твоя, в моя. И какво като си така? Взел си ми, Ани. Не съм ти взел нищо. Ти нещо взе много да се въобразяваш. Гладен съм. Какво да Имаш ли диаманти? Сега целя се направиш диаманти. Еми аз мога да се направя диаманти. Не знам, аз имам 15 диаманти. Какво се мисля? Колко диаманта имаш? И сега ще ти кажа. Колко ти каза, че имаш? Аз? Да, Аз имам 15. аз имам 6. Не ми се присмивай. Добре, бе. Добре, бе. Добре, бе. Окей. Аз сега целя ще съм диамантен. Копирач. Тук се И остава. хора, това беше от мен. И довиждане!